Здравей, Йоане! Честито! Кажи ми малко за състезанието. Как оценяваш нивото на конкуренцията при юношите на Европейското първенство в Острава? Все пак бях на европейско първенство и там всички противници са силни и срещу всеки трябва да покажеш най-доброто от себе си, за да спечелиш. А това, което ми помагаше да се справя да е по-лесно с тях, още преди мача да имам изградена в главата си малко тактика и по какъв начин искам да започна мача. И това ми помагаше да влезна много по-добре в нещата. Вече вътре в самия мач постоянно ми се налагаше да променям и да се напасвам към това, което противника играе в момента. Кажи ми, имаш ли играчи, които те изненадаха с представянето си на това европейско първенство? Конкуренцията беше жестока и се виждаше как всеки е дал най-доброто от себе си да се подготви и да бъде в най-добрата си форма на това състезание и това създаде една много приятна атмосфера и всеки матч трябва да бъдеш на 100%, за да можеш да победиш. И най-голямата изненада за мен беше шампиона до 19 години Давид Сантузи от Унгария. Какви емоции изпита, когато спечелихте бронзовия медал на двойки и какво направи теб и партньорът ти успешния в този турнир? Почувствах се много щастлив и много доволен от това, което сме постигнали. Определено беше емоция, която не бях изпитвал до сега. А това, което помогна на мен и на партньора ми да постигнем такъв резултат и да играем на толкова високо ниво, беше, че доста добре успяхме да се заработим и да се подкрепяме, когато на един беше по-трудно и да се възползваме от силните страни на двама ни. Четвъртфиналът винаги е голямо предизвикателство. Какви бяха най-големите трудности, които срещна на този етап? Със сигурност четвъртфиналът беше най-трудният ни мач в цялото състезание и беше най-трудно да успееш психически да пребориш себе си и да повярваш, че всъщност можеш да спечелиш този мач, тъй като според мен лично в четвъртфинала опонентите не бяха фаворити за спечелване, но с това, че не спряхме да вярваме в нашата игра и в нашите способности, успяхме да спечелим този мач. В матча на 16 на финалите в индивидуалната надпревара, какви бяха ключовите моменти според теб, които не ти позволиха да продължиш напред? В 16 на финала първият ключов момент, който не успях да реализирам, според мен е след като при преднина от 1 на 0 гейма. Във втория гейм в повечето време водих с 2-3 точки, но в крайна сметка не успях да спечеля този гейм и това води до изравняване. А втория и най-важният момент, който според мен заради него не успях да спечеля този матч, беше при 2 на 2 гейма и 10-6 преднина за мен. Не успях да затворя този гейм. Загубих го с 12 на 10. Следователно геймовете станаха 3 на 2 за него и в следващия гейм той излезна една идея по-отпуснат и успя да затвори матча. Как ще коментираш представянето на българския отбор в отборната надпревара? Кои бяха силните и слабите ни страни? Аз лично съм много доволен от тази годишното ни представяне и смятам, че направихме едно достойно класиране. Със сигурност силната ни страна тази година беше, че имаше много отборен дух в отбора, всеки имаше желание за победа. Взаимно си помагахме и това ни помогна да спечелим някои мачове, които аз лично смятах, че не са възможни. Как се подготвяше психически и физически за такова голямо първенство? Всъщност аз физически и психически се подготвям цяла година, не е само в самото първенство. Физически през цялата година има много часове прекарани след тренировки в фитнес залата с различни специфични упражнения за тенис на маса, които да развият най-важните качества за този спорт. А психически най-важното преди матча е да се фокусираш върху дишането си, да успееш да асимилираш самата ситуация, важността на матча, какво може да ти помогне с какво можеш да си помогнеш да спечелиш този матч и да успееш да се фокусираш на 100%. Какви са следващите цели след бронза в Чехия и към какви турнири насочваш вниманието си за напред?
бронза в Чехия целта ми е да продължавам да тренирам и да се върна още по-силен до година. И най-голямата ми цел е да спечеля и медал на индивидуално в следващата година. Турнирите, към които ще насоча вниманието си, са горе-долу същите като тази година. Ще продължа да участвам в световните купи, ще продължа да се състезавам в Германия и ще продължа да се подготвям усилено за следващото европейско първенство. Благодарим ти отново за интервюто. Отново честито. Гордеем се с теб. А зрителите оставяме с едни от най-хубавите точки, които видяхме на полуфинала.